Здравейте хора и добре дошли в ново видео. Днес ще уча една моя приятелка как да играе Deathrun. Тя е цъкала Deathrun само един или два пъти откакто играе Fortnite. Така че ако успее да мине Deathrun, накрая ще гифнем нещо от item shop-а. И да, ако искате още такива видеа, не забравяйте да използвате моя support creator код BRGMRBG в item shop-а. Също така не забравяйте да харесате видеото, също така се абонирате за канала, защото за момента гоним 70 000 абонати. И да, стига съм ви бал повече, нека направо преминаваме към видеото. И така хора, ето че фуфито е тука. И това е мапа, който ще играем. 50 нива е този Deathrun, ето Super Easy, 50 левел Deathrun, понеже тя е голям бот на Deathrun. Момчета, трябва да се клипа да не стане много дълъг, момчета. Добре, аре давай, първо ниво. Искам обаче ти да ги минаш, защото... Не, няма трапа, е така спокойно. Ковица ме, която пристрана. Ски, какво става? Оп, оп. Това са някакви лесни... Тук са някакви лесни работи. Да не мога да неща. Ох, ти ме скара кълка. Тя знае как да бейте трапата. О, нани. Какво ти е? Моя търна остая самичка с това. Аре, аре, чакам. Няма да се плаши. Ох, сега ще мина 1000 години, докато да е там. Не е толкова трудно, е лъд. Много добре. А, аз май ти избрах. Мате, аз винаги избирам прекалено лесни мапове, човек. Не бе, така трябва просто... Охо. Мисля, че трябва да... Е, това ниво вече е нещо... Нещо по-така. Разбрах как трябва да начин. Окей, но там обаче става малко по-трудно обаче, да знаеш. Не мога да изкача тук, виждаш ме, не мога да изкача. Минаваш ко? Е, не! Бате, тя буквално умря... За кой не ме хвана? Е, кара те фанала? Не... Защо пак засядам тук отгоре? Не, няма такова нещо, аз не ходя без тебе никъде, не знам. Е, там трябва да... Добре, ти какво правиш? Просто трябва да се слайднеш по рампата и да скочиш накрая. Еми, слайдам се по рампата, обаче тази рампа цено, представи си, че съм 300 кг и тази рампа отивам надолу, брат. Точно ми дава спида. Ей, чакай да се слайднеш по нея. Виждаш ли ма какво прави? Айде. А, да. А, тя, аз съм тук на рампата седа. О. Просто се слайдвай, само се стали. Оп, давай са във вратата. Чай. Не ми кажа, че пак умра. Много добре, тук съм. Тази като цяло. Нимай тук, нимай. Не. Аре, за кой не ми каза по-рано, ей. Я, аз ти как да внимаваш. Чай. Трябва да скочиш отгоре там, после да... Абе и сама може да. Оф. Давай. Оф. Просто стига. Охо! Е, трябва да умреш ти някъде се върнеш. Да. Предполагам. Оф, Фафи, виж ли колко ме смеша на мене, майко. Леле. Леле, Фафи, ама ще го минем ли днес, бе, Фафи? Да, аз малко да хапна, малко докато ти направиш джамповете. Е, сега имам, че изям храната няколко. Ама чакаш, айде. Не, стига, бе. Абе, не ме бива! А трапа, шо не те убива, лад? Трябва да се респаунеш. А, не. В началото, като почва клипа, свикам, бате, избрах е бат и лесния мап. Само съзнавам явно, че не е чак толкова лесен за тебе. Не, просто... Мата стържаща, мата... Аз къде казвам, че е пълен бот. Окей, явно избрах подходящия мап, окей. Маната, помогни ме. Е, окей, аре, ето съм виждал, ще се хоп. Аре, бате. Просто трябва да отскочиш от вратичката. Дай-ка скоча, оп. Внимай! Защо? Само не си мърдам мозъка. Чай, сега го правя. Просто правя това. Не. Окей. Бате, колко пъти си удари главата на ратата, човек. Е, ти се по-нисок мен, няма да има. Моля, аз съм 1,80 м, пич. Аз съм 1,60 м, колко съм тя. Чай. Скочи от тази, имаш ли? Ойде. Ей, че ти си много бърз, бе. О, внимай с вратата, между другото. Вратата е много... Е, как трябва да се скочи? Абе, това дали не трябва да се скочи, е така просто. Ууу! Аз съм 900 кг, така. Са, от тук се прави да... Не, трябва да прескочиш парапет и да влезеш директно на вратата. Аз не съм паркурвен. Е, трябва да се засилиш просто и да...
Трябва да се засилиш малко, не дей да скачаш от място. Оф, ем, буквално дах най-накрая. О! Ай дой, е само не ме би. Трябва да бъдни хопвам. Ти са скрол ли бъдни хопвам? Да. Е, на тип че е много по-лесна страна към някакъв. Ето тук не е трудно, лад. То тук може с пейс. You're supposed to teach me. 2000 years later. Скаш ли да се върна бак? One eternity later. Майк! Мака тя буквално се плъзва като някакъв пингвин там, лад. Аре, помогни ми. Е, как ти помогна, лад? Буквално просто трябва да ги скачаш. Просто гледай да скачаш по средата на тях, да не е много в края, да не е много... Добре, помогни ми психическа, давай. Добре. Умри. Мерси. Аре, това е лесно вече. Е, няма минаващ авантаж. Виж сега, не може на всеки лево да са... Аре, където и са? Е, това трябва да го скочиш. На твато, не знам как си нещо. Чакай ме, моля там. Чакай ме. Окей. Виж сега. Искаш да имам много бързо. Айде сега, правим. Айде, давай. Леле! Майко! Тя направо го спидрън на това, бъд. Го спидрън. Айде се изчакам, се изчакам. Така, по мене ли ще ме чакаш? Оп, не се цък. Тук има трап. Айде, бейтвай трап. Айде, че бейтвай, бе. Айде, бе. Не, не, няма ме пиеш, е. А, бай, боле. Трябва да си минава. Как че трапа само и се спря някакво. Оп, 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 минаваме ли? Не. Чай, стой. Трябва да ги бейтваш. Добре, айде, бейтвай ги. Аз да ги бейтвам. Ти трябва да минеш мапа, не? What the fuck? Чакай. Не. Чакай ма. Уй, как се пърлих в трапа? Не искаш ли да ги бейтнеш, ами не? А, тук не. Ох, че ма стресна. Ара, аз съм на следващото вече. Че ми иска ръка. Абе, не мисля, че са толкова трудни просто. Не мислиш, че са толкова трудни, просто малко умираш, нали? Това е един час. Добре, тук трябваше да проверя за трапа. Буквално не си ползвам мозъка в момента. Че май си мислиш, че много разбираш от пидрен. Искаш после на фанат. Малко те бия ли? Искаш ли на моя ланшот? Или те е страх ми? Какъв ланшот бе? Ах! На ланшот да е гай моята. Абе, ще го миниш ти днес или тук да... Си направя малко кипетета, ватър, хапна нещо. Готвиш там без мене. Да. Аре, иди да хапнеш малко. Аре, ще дойдеш ли бе, ватър, тук изгоряха кипетета, бе, ватър. Готови ме едно кипете, малаха. Не. Айде, GG's. Много добре. Сега тук какво спа... Аааа! I'm here. Това беше лесно. Не съм, тук съм. Ох, този кок е много голям горе. То, сложих малко олио там между другото. Кул, знаеш ко? Опитай са пак да ми помогнеш психически. Умри. Умри бе, умри. Виж, че се получава обаче, гледай. Знаеш, що се получава, това е. Това е, защото като ти каза да умреш. Нали? И някой си ядосваш и кажеш, лър, толкова ми каза да умра бе. Е, сега ще отидеш и ще му разкая играта. Наааа... Това се получава. Оп. Я, тук имаме, малко докърко. Злото, аз няма идея какво е това. Я сега го види... Аааа! Леле, там малко... Между другото... Буквално докосах единия парапет е там. Айде. Хало! Е, я не ме удрива. Така се подготвя да ме излагаш. Оп, е, тука вече е малко трудно обаче. А, лоо... Моля! Я гледай сега какво правим сега. Гледам там. Не! О, мак! Ето е, виж, помогнах ти. Ехе. О, what? Чакай. Не бе, бега. Чакай. Умри бе. Ар, тък му съм бях се стручила да го минавам, че... Don't bully me. Не. Найс, не.
Искам просто да виж как ще чит на нивото са. Стой там на кутията, стой на кутията. Стой там, че ще ти изтрам. Гледай са, оп. Така. Ехе. Така, гледай са. Стой само за 5. Ти си професионал бейтър, е. Гледай са. Да. Ехе. Ехе, ехе, ехе. Какво става? Не. Оп. Айде. Ай, връща се обратно са. Кажи ми, че са сейфа нивото, моля. Давай, сейфа са. Уф, но бе. Че, застани си там са на мете и да не те такова. Къде? Е, там застани. Ааа! Ей! Пофи! Не! Ихе. Колко трапове има? Охо! Има си бая трапове. Чай. Оп, даваш? Е, не. Мами! Ай, чакай. Ей, а не го минай на ванто, бей си трапо. Ето е. Аре. Чакай. Аз доста сама си ги бейте, чувак. Няма да... Ярви! Оп, аре, даваш. Добре. Оп. Добре. Давай са долния трап. Давай. Газ. Айде. Добре. Какво е това са? Какво правим тук са? Уф, добре. Ясно, това беше лесно. Да. Така. Ооо. Защо ме бутна? Аз качвам по някакви пръчки ват. Защо ме бутна? Ту-ту-ту-ту-ту. What do you mean? Значи на тази последната пръчка се клъзгаш. Пак ли смазам? Аз всеки път като мина през нея и оставам молив. Не! Чай, че аз го усирам това нещо, вата, какво става? Защо не става? Чакай ме при мене, да не мая нещо като солю. Окей, аз ще хапна от това. Как те? Е, виж как... Трябва да го минеш на спидрън. Не мога. Да отива да си взема и нещо за пиене, докато те чакам. Хайде. А, лак, мина ли го, бе? Окей. Не. Леле, какво е това, бе? Какво има там? Умря ли? Да, минаваш траповете на спид. Да, ти ми ги мина много готово. Ти не е честно. Мале, това е трудничко, обаче. Накрая има една дупка между другото, точно накрая. Така че се оглежда и за дупки. Викам, повярвай в мене малко, я сядам. Оф, защо ма... Умри. Абе, тази дума не съм действа, лад. Нали, хоцка? Защото ти се тригърваш, че аз ти казвам да умреш и... Какво правя? Просто трябва да фанеш ланчпада и да минаш през дупката. Ето, елементарно. Абе, че тост? Абе. Абе, даваш. Това е лесно. Yes, sir. Трябва да се катериш в кутия. Пана върху хората, че! Аз колко боха гълзо ме тига? Един, два. Бургери, махни са! Значи май ще успея да скочи. Аре, бургери! Е, може ти начека май това. А, няма патрули! Ти мога да скочиш май това. Или не? Не можеш. Мога. А, да можеш! Леле! Ти много добре е. Охо. Глед, чай, че аз го прелетях това. Тук май трябва да задържаш. След като скочиш от гумата, трябва да задържаш. Ес. Аз минах нивото. Чакай, ма. Пак съм омазал тук цялата ещера. Просто е бах. Оп, айде. Айде. Къде отивам сега тук, аз направо не знам къде съм. О, чай, аз не знам, стой. От това ниво, бе, бате. Мисля, че сега скачаме през стените. Не е много ясно. Добре, виж са, виж е това. Трябва да отидеш е така отгоре и да скачаш по ти отстрани. Оп, елементарно. Даваш? Елементарно. Няма какво да стане. Ааа, лъвски скок! Майко! Лъвски скок! Скочим го, ай. Лъвски скок! Добре. Смисля, но добре. Ааа, не. Не падай долу. Добре, чай, бе, къде?
Трябва влезем в дупката. Аз не влезнах, глад, ти лут ли си, бе? Е, бургер, аз те чакам, майте е трудно. Ой, какво се сила? Какъв е малко помощ? Ой, ей. Знаеш какво? Сега ще помогна. Ай, пич, аз наистина не мога да го скоча. Опитай се да застанеш там просто. Как ми съм там просто как? О, скочи го, окей. Ехе, майче е трудно. Не. Дяваш, бе, на кой е мой трудно, бе? Окей, капа. Аха, е, момчета... Ама чакай, не оставя. Момчета, мисля, че... И вие ли си мислите това, което аз си мисля? Леле, момчета, само да стигне до това ниво, леле. Абе, умри, бе, не скачай, умри. Просто умри. Абе, бате, това верно работи, бе. Няма да умра ти, бе, бате. По-добре да умра като мъж. Какво имам тук сам? Е, ши, тя се сети ли, бе? Дем. Дем, бой. Ама смарт. Ай, сега ще ме изкефи да не беше тук и да умираш. Как по-малния тогава? Майте, ти е so smart. Е, не се опитай ме троваш и. Не. Си. Лесно. Абе, фуф, ще заспа тук, бе. И ти пък много ми помагаш. Е, по-скачи върху подаръците, котика. О, айде, давай. Тук вече е лесно. О, много добре. Айде, най-не трябва. Чакай. Не. Not today. Разпълни се. Как? Цъкни ескепи, цъкни разпълн. Не взимай чекпоинта, че пак ще върнеш на това. Добре, кой е това са? Мисля, че трябва ми импулс. Да, трябва ми импулс. Оф, чакай, аз ще донеса. Аре, бургерен, много е лесно. Оооо! Оф, тук трябва да чакам. Ти ме тригърваш, бе, пич. Трябва да чакам тук 5 години. Ето импулс. Не ме бива. Да, е, не! 2000 years later. Това е дед зона. Това е дед зона. Какво значи, че са? Ми трябва да гледаш да избягаш, че сега сака дойде и ако влезеш нещо ще умреш. Гледаш, хоп. Ето. Да. Моля. Не и този спидърна. О, нет. Пистолит. Е, виж къде трябва скочи след това по средата. Виж има къде съм. Е, виж къде размахвам. Да. О, чакай малко да изчакам зоната. Опа, аз го минах, хайде. Даваш? Оп, много добре. Оооо, това ще е трудно. Не! Умря, точно преди чекпоинта. Ето трябва на спид да се мине просто, лак. What the fuck? А, моля, тук има робот. Да. Ихи. Смятай. Аре, пичага, страни ме, бе. Не, бе, не, бе, капа, бе, не ме стреля, бе. Ти са супер много. Ох, найс. О, това ме е последното между другото. Ето тук просто трябва падаш надолу без да ги докосваш тия. Да. Не. Бута. Не, внимай. Това е последното между другото. Я? Ти джампът... Да томпов да рамп. Ааа, не бе! Аре, бургери! Моля? Окей. Мен не ми стигна леда между другото. Ти ще вземаш да го минеш преди мене, бе. Я, ти спреваре бургер! Мина ли го, бе? Охо! Добре, стига ги мята ти, че съм много шумни, моля те! После избираш последно Infectious и... Quick Bite. И това тук, това ще го вземем тя... Рано много не го искам, но... Ще го вземем за видеото.
Чайко. Какой, бать. Ка. И това, третия скин. Thank you. Третия скин е това. Само в жълти такива ги пръщнавате, но ясно. Хайде, момчета, това ще е от видеото. Надявам се ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, харесате. И чао!